По-мое, които мислят тема в посока на това как да се рециклира пластмасата, която наистина ние скоро ще живеем сигурно в куполи от пластмаса, ще си правим тунели да минаваме през нея. Така че много хубаво, но от всичките тези неща, които ни представи, аз храните някакси не мога да ги приема. Другите неща абсолютно... На тухли, на пясък, тухли, на пясък, гориво. Гориво не е никак лошо. Да си пиеш бензинец, да, въобще да. Хора. Това, между другото, аз много ти благодаря за тази тема, защото тя по чудесен начин се вписва в това, което ще разкажем сега. Как? Тоест, смърт не съществува, според един известен американски учен. Просто съзнанието се трансформира. Това е, ти каза също, в природата нищо не се губи, просто променя своето предназначение, начин на съществуване и форма. Да. И... Аз бих казал смърт за пластмасата, но ние да живеем. Защо тя може вечно да бъде много полезна, да, наистина. Да, това, което Влад разказа. Тук трябва наистина отпечатъка на всеки от нас да бъде в посока да я редуцираме, да, и така е, да я рециклираме. Така е. Да. Сега обаче ще ви прекъсна, защото ще пуснем едно много хубаво видео, което нашите зрители ще вият. Нали вярваш, че не свършва пътя ни, а и тук, когато умрем? Иска ми се да е така. Остани да слушаш забранени истории с Джуди, ще да разбереш, че живота продължава. Става. Ще видите. Ма вижте едно видео сега. Най-голямата мистерия на нашата вселена и човешкия живот е смъртта. Религиите я наричат единствената истина и гледат на нея като на дар или проклятие, които получаваме в зависимост от начина, по който сме живели. Още от древни времена различните цивилизации и народи разказват своите митични истории за задгробния живот и прераждането на душата. Египтяните, инките, шумерите, римляните, ацтеките, елините, индийците – всички те вярват, че смъртта не е истинският край на нашия живот. Но нищо от това не е доказано. Никой не знае наистина какво предстои. Въпреки това, един американски лекар и учен, Робърт Ланца, в книгата си «Биоцентризъм» заявява, че смъртта всъщност може да бъде врата към безкраен брой вселени. Според квантовата физика, животът продължава в паралелна вселена, независимо какво се случва с него в тази. Най-великият ум на 20 век, Алберт Айнщайн, пише в съболезнователно писмо за смъртта на своя близък приятел Микеле Бесо през 1955-та: «Сега той си отиде от този странен свят малко преди мен. Това не означава нищо. За онези от нас, които вярват в физиката, разграничението между минало, настояще и бъдеще е само упорито настойчива илюзия. Айнщайн умира само месец след като написва това писмо. Какво се случва, когато животът свърши? Откъде идва човешката съвест? Дали мозъкът възприема или сам създава това, което наричаме реалност? Съществува ли прераждане? Отговорите на тези въпроси ще търсим в забранени истории с Джуджи днес. Видя ли сега? Да, видях. Нека бъде светлина. Много... Тая тема наистина си мисля, че вълнува всеки един човек. Разбира се, че вълнува, защото ти знаеш и психолозите казват един от трите основни страхове. Един е от страха от смъртта. Всъщност, сега ще кажем на хората, че има светлина в тунела и че не е необходимо да се плашат от смъртта, защото тя просто не съществува. И действително, ние сме научени да вярваме, че живееме в една вселена, в която тялото ни се ражда, след което свършва някакви дейности и умира. Нали, това е съвкупност от атоми, да, вода, да, водород, всякакви неща. Но професор Робърт Ланца, наистина американец, който е... само ще кажа две думи за него, защото той наистина е много интересен. Учен, да. Учен професор в университета Wake Forest. Той е специалист по регенеративна медицина, занимавал се много дълги години с стволови клетки. Също така е много известен с факта, че той успява да клонира изчезващи видове животни. Mm-hmm. И според списанието Time е в списъка на 100 най-влиятелни хора в света. Да. А през това е включен 2014 година, а през 2015 пък списание Prospect го избра за един от световните мислители. Световни. Да. Така че той не е просто случайен човек, да, и той точно това казва, че всъщност ние сме научени да вярваме, че смъртта слага край на нашия живот и нищо там не продължава, но това действително не е така, защото пак моята любима квантова физика го обяснява, защото всяка една частица, която тя може да бъде на различни места, стига да ня наблюдаваш, когато я наблюдаваш, тя е застопорена в едно място. Така че според биоцентризма на професор Ланца, съзнанието не е нещо, което изчезва с тленното тяло, което наистина има някакъв срок на годност и в някакъв момент изчезва. Просто това е един сено си представи супер компютър, в който се съхранява огромно количество информация. Тази информация естествено не може да
да изчезне просто така. Да. Тя просто може да премине от едно място на друго. Според професор Ланца, наистина има безкрайно много варианти, в които човешкото съзнание може да се пренесе и да съществува. Ето, ние сме говорили и друг път, че сега с теб сме в битността на телевизионни водещи в предаването на кафе, ама в друг един свят ще бъдем нещо съвсем друго. Днес може да сме умряли, ама на друго място не сме. Така че това наистина е много така щекотлива тема, интересна тема. И аз смятам, че тя винаги ще вълнува хората. Сега, относно това дали съществува душа или не, друг един професор, Стюарт Хамеров, който е в Аризонския университет в катедрата по анестезиология и психология, той точно това казва, защото той прави такива изследвания. Знаеш, че когато човек пък е под анестезия, той наистина пътува в... Няма човек, който да не му се е случил, може би, един път в живота си да е бил под някаква опойка. Да, и да, ако се върнем и си спомним какво сме преживявали... Трудно е това, да. Еми трудно. Аз, например, имам спомен, защото от сърдечната операция, която ми направиха преди години, аз днешен казвам, че това е най-великата опойка на света, защото първо ме държа много дълго време. Действително си, как ти кажа, едно много странно състояние, просто се реж в пространството. Аз общо взето не си спомням някакви конкретни неща да са ми се случили, да съм видяла, но това е така като усещане. Е хубаво, да. Или хубаво, не? Да. Ти просто се реш в пространството и във времето. Излязла от оковите на тялото. Не съм си видяла обаче тялото отстрани, както да, много, да, хора, много казват. Хора казват. Да. И сега, понеже наистина това е любопитна тема, оказва се, че не само аз, ами много известни личности са им се случвали такива неща на границата, нали, на живота и смъртта, както се казва. Те са любопитни. Първо ще започна с Шарън Стоун, защото знаеш, че 2001 година тя получи мозъчен кръвоизлив, от който беше много дълго време в кома. Едва тя се възстанови. Само 1% нейното състояние оцелява. Там наистина ситуацията беше... На живот и смърт, да, както се казва. Тя самата твърди, че когато е била в това състояние, успяла да се срещне с нейни близки хора, които тя самата така казва, които много е обичала, и това по някакъв начин не е дало успокоение. Един мой любим актьор, Доналд Съдърленд, който за съжаление съвсем скоро напусна този свят, сега се надявам да е в някаква друга паралелна реалност. Той самия също разказва, че по време на снимките на Келис Хирос в Италия, той се разболява много тежко от бронхопневмония, попада в болница, естествено, започват и е в кома. Да. Той пък, аз направо ще цитирам, защото е много хубаво това, което казал. Гледах как тялото ми в кома се плъзга мирно по син тунел. Толкова изкушаващо пътуване, толкова спокойно, без лай на Цербер, който да ме събуди. Доналд Съдърленд, велик актьор, наистина съжалявам, че си отиде от този свят. Една друга велика актриса, Елизабет Тейлър, тя също споделя, че е имала такава история. Споделя го не пред кого да е, а пред твоята колежка Опра Уинфри. Шегувам се, разбира се, но наистина 60-те години тя също трябвало да я оперират от нещо, но по време на операцията нещо се обърква. Сега случват се и такива неща. И когато се събуди от опойка, тя спада в клинична смърт за около 5 минути. Твърди, че е видяла починалия си съпруг Майк Тот, който Майк е казал Тот, времето, не дей, нали, просто не ти е дошло времето да се виждаме тук отново, просто трябва да се бориш, да се върнеш отново в тялото си, и така и става. И ние продължаваме да и се радваме после, след години, на актьорската игра. И ако си сега зрителите, вероятно, веднага ще се очудат и ще кажат, ама да, ама това е Холивуд, нали, там се разказват истории, да, любопитни, може би това е повлияло по някакъв начин. Но не и съвсем така, защото на бащата на психоанализата и на въобще на психиатрията Карл Юнг, един от бащите, нали, другия е Фройд, той също твърди, че има такова преживяване, но той пък твърди нещо много интересно, че той казва, на мен пък ми отнеха абсолютно всичко, което е било важно за мен. Чувствах се много беден, но пък от една страна това беше много релаксиращо и успокояващо състояние, което... Да. Може би наистина, когато се освободиш от всякакви материални обвързаности, наистина съзнанието ти се успокоява и се чувства свободно и да лети на някъде. Примерите могат да бъдат много. Има изследвания хиляди, има хиляди книги, които са написани на тази тема, но аз ти предлагам, понеже аз се срещнах малко по-рано тази седмица с нашата колежка Искра Ангелова. Тя, знаеш, преди години имала много сериозно преживяване. Била е в Гърция, получава нещо като... То всъщност не е ясно какво и се случва, защото тя изведнъж припада, изпада в кома за няколко дни. Мъжът ти я намира, съответно болници,
борба да я спасят. Много тежко състояние тя, когато ми беше гостенка, не пред зрителите, но по време на рекламата ми разказа за това състояние и как е виждала, чувала неща, които се случват около нея. Тя казва, че е виждала, че е видяла Богородица, която ѝ е помогнала, но аз ти предлагам все пак да видим интервюто, което направихме по-рано с нея тази седмица. Тя разказва там какво и как е преживяла. Естествено, минало е време. Спомена казва, че малко е избледнял, обаче въпреки всичко, това са неща, които наистина не се забравят. Ето, аз ти казвам, че не се забравят. Така че нека да видим видеото. Искрено много ти благодаря, че се съгласи да ми гостуваш днес. Получаваш един голям емоционален срив, после получаваш вследствие на него и физически такъв. Тази гигантска несправедливост, за която ти говориш, това е свалянето на твоето предаване, дългогодишно предаване, обичано предаване от зрителите. Защо това толкова много ти повлия, чак до историята, която ще разкажем сега? Значи, казват, че няма добър журналист, който да не е уволняван поне 2-3 пъти през живота си. Аз съм губила предавания, работа, но 15 години от живота си, 14, аз буквално вградих в това предаване. Какво ти се случи на теб, този срив? Ами, аз не знам какво точно ми се е случило. По-скоро моите близки са го преживяли. Аз се събудих в една бяла стая, заобиколена от едни млади, красиви хора, целите в бяло, и си помислих, че съм в рая. Но това е било държавната болница в Солун, където ми спасиха живота, и съм била в кома 3 дни. Но ти просто припадаш? Аз съм била в някакъв... Без нищо, без никакви симптоми, без никакви предшестващи заболявания. Наистина, видя ли белия тунел, видя ли всички тия неща, за които хората върнали се от отвънното разказват? След това преживяване, усещането, че някой се грижи за нас, че някой има грижата, дали ще го наречем Господ, всеки може да го нарече както поиска, беше много силно. Аз се събудих ужасно щастлива, че нищо не зависи от мен. И значи се оказва, че всъщност нищо не зависи от нас. Ти какво разбрах? Аз в предварителния разговор разбрах, че просто си усетила една ръка. Ти се събуждаш под влияние толкова много лекарства и не е ясно кое е на какво е следствие, но със сигурност усещането, че грижата за теб и за всички нас я има един баща, който се грижи за нас. И аз бях абсолютно убедена, че съм видяла Богородица. Да е жив и здрав моя мъж, защото това, което той е преживял, аз изобщо не искам да си го Всъщност, ние в началото не казахме, ти припадаш и той е човека, който те намира. Да, и там са били едни линейки, едно търчане. Жестоко е било, от болница на болница. Все пак, каква е полуката от тази история? Наистина, душата ли е тази, която наистина владее душата тялото? Душата и силата на духа. Може да се мести, ето ти, с това, което си видяла Богородица, която ти е помогнала. Дали се мести душата или не, аз не знам. Аз нямам такива преживелици да се види отдалеч. Все пак си отишла до Богородица, си отишла, срещнала си се с нея. Въпрос на интерпретация. Може би това е била образа, който аз съм чувала на майка ми, която плаче до болничното ми легло. Най-хубавото от нашия разговор, знаеш ли какво е? Че всъщност хората, нашите зрители сега, получиха една огромна надежда, че през каквито и трудности да преминават в живота, каквито и гадости да им се случват в живота, по една или друга причина, има някой там сега, дали е Богородица, дали е плачеща икона, дали е Господ или не знам, всеки го различно по-дефинира. Някой, който има грижата за нас. Има грижата за нас. Така че аз мисля, че това е прекрасен финал на нашия разговор. Много ти благодаря, Искре, за този разговор. Радвам се, че се видяхме и до нови срещи. Благодаря ти. За мен, Джуджи, това е Бог и винаги ще бъде Бог, защото разбира се, аз но той се материализира по различни начини, може да го видиш и да го усетиш. Добре, да, съгласна съм. Аз пожелавам на Искър скоро да я видим на екран. Ами да, аз пък пожелавам на нашите зрители наистина да вярват малко повече, че наистина с тялото ни не свършва живота ни, и да мислим малко повече за душата си, и да мислим малко по-малко да правим лоши неща, защото това се трупа, нали, както казахме, в квантовия ни компютър е тук някъде и отива някъде другаде, и не е хубаво така. И всъщност безсмъртието започва от смъртта, нали? Така, ако вярваме на професор Робърт Ланза. Ама точно така е, нали? Знаеш, най-хубава история с близнаците. Има ли Надя 2 минутки? Нямаме. Така че реклама ще разкажа само на теб. Само да кажа, че другия четвъртък ще ви разкажа супер интересна история. Какво се случва на 30-я паралел? Северна и южна ширина. Мистични, много интересни работи.